Тази седмица ще бъде доста пълна от към видеа в нашия канал, защото имаме не едно, а цели две ревюта. Като първото излиза именно днес в сряда и ще бъде на единствения DC сериал, който успя да изкатери всички рейтинги и доста сериозно да бутне и стриминг платформите около себе си, правейки Max най-високо рейтинговата платформа за периода, в който Пингвинът е на екран. Затова днес ще си говорим за именно сериалът Пингвина. Един сериал, който страшно много харесах и който въпреки всичко има един голям проблем, но за него ще си говорим след малко. За хубавото, лошото и всичко по средата в новият сериал Пингвина ще разберете в днешното ревю. It's just the beginning. Здравей всички, добре дошли в Project Geek и новата порция ревю за тази седмица. Както казах, днес си говорим за Пингвина или The Penguin, един сериал, който успява да обедини страшно много жанрове в един. Един сериал, който успя да разкаже истинска злодейска история. По начина, по който всеки от нас би искал да види злодейска интерпретация. И нарочно емфазирам върху злодеи, защото нито една друга продукция към днешна дата не успява да покаже чак толкова добре истинска злодейска история. Откъде са тръгнали, какво ги подбужда и какво ги превръща в всъщност голямото зло, за което даденият герой или даденият добър персонаж ще се бори срещу него. Пингвинът обаче е тоталното изключение. Това е една криминална драма с страшно много екшен, която показва точно това, което ние, почитателите на този персонаж и на Батман като цяло вселената, бихме искали да виждаме. Защото по този начин ние можем да намразим персонажа, докато разбираме подбудите му и всъщност да видим какво ще се случи в Батман 2, защото The Batman част 2 ще излезе именно след този сериал. Разбира се, казвайки, че Батман част 2 излиза веднага след този сериал, няма в предвид буквално след този сериал, а че историята се развива едно през друго. Батман част 1, Пингвина, Батман част 2. Matt Reeves успя да създаде една много приятна за гледане крими вселена, точно като изваден от комиксите, което отново потвърждава, че той разбира персонажа. В интерес на истината бих искал да видя смесването на тази вселена на Matt Reeves с Батман и DCU на Джеймс Гън, защото Батман на Matt Reeves е точно обратното на това, което изглежда, че ще бъде Супермен на Дейвид Корнсует. Сега обаче се пренасяме към криминалният свят на Готъм и сериалът Пингвинът. От самото начало ни се показва, че Освалд Коблпот не е човек, с когото може човек да си прави шега. Тук идва промяната, която Matt Reeves е направил за този персонаж, че той не се казва Освалд Коблпот, а Освалд Коп, което технически може да бъде променено винаги по всяко време и просто да се каже, че не му се казва цялото име. Персонажите в този сериал са просто страхотни, добре написани, изключително добре изиграни и много верни на това, което бихме видяли всъщност в град като Готъм. Всяка една сцена, в която имаме подбуда или решение, то е направено по начин, по който зрителят да го разбере без дори да трябва да се замисля прекалено много, което означава, че експозицията и цялостната история на сериала е представена лесно за зрителя по начин, по който той да се вглъби вътре и да не му се налага да се чуди дали това е достоверно или не. Тук е момента специално да похвалим актьорския каст и основните актьори зад това изключително добро сериално заглавие. Колин Феръл, Кристин Милиоти, Рензи Филис, Кланси Браун, Тео Роси и Дирди О'Конъл са актьорите виновни този сериал да блести и нямам търпение да видя колко награди ще отнесе, защото съм напълно сигурен, че сериал ще се тръгне с страшно много награди за това, което е. Кървав екшън, изключителна драма, много важни емоционални сцени и всъщност истинската психология на Пингвина правят този сериал това, което е. Правят лентата да бъде наистина прекрасна. И в интерес на истината, с изключение на една много голяма дупка сценария, поне за мен, която обаче може да бъде обяснена с малко повече мисъл, смятам, че сериал е почти перфектен. Не мога да кажа нищо без да влезем в спойлери, за това спокойно мога да кажа, че Пингвинът сезон 1 с потенциален сезон 2 или каквото друго решат да направят от тази вселена, получава едно много солидно 9 от 10. Едно от най-добрите неща правени от DC някога. Едно от най-добрите сериални превъплъщения на злодей от комикс. Едно от най-добрите неща, които сме виждали от този жанр. И въпреки, че DC има страшно много добри сериали, включително Супермен и Лоис, който в момента върви, този сериал е изключително добър. А от тук нататък, спойлер алърт, сериалът започва именно там, където приключва The Batman, с наводнението, новините за
кръстоносеца и всичко, което се случва в Готъм, всъщност хаоса, който следва след като Ридлър е прибран в Аркъм. Разбира се, ние виждаме и фамилия Фалкон и как всъщност Пингвина едно по едно успява да приватизира различните части от гангстерският живот, подземния живот на Готъм. Алберто Фалкон е именно това, което всъщност трябваше да бъде, а именно изкупителната жертва, която да подбуди всъщност плотът на сериала да работи. И тук идва момента, в който разбираме, че София Фалкон е вкарана в Аркъм неправомерно, обвинена е, че убийца и така нататък, всъщност прикривайки баща си Кармайн Фалкон. Това е достатъчна подбуда тя да психяса достатъчно, за да може да завземе цялата фамилия Фалкон и да я преименува на своето моминско име, а именно Джиганте. Това цялото нещо работи по една много интересна нотка, защото всъщност показва, че наистина, когато един невинен човек бива изправен пред избора да поводено, да оцелее или просто да умре, всъщност изборът е доста лесен. И всъщност нейните подбуди до края на сериала са изключително добре подплатени с причина. Това е и именно цялата идея на сериала, че всеки един от персонажите има правилната подбуда за нещата, които прави. А Пингвинът е една истинска змия, която успява да се използва от абсолютно всички и всъщност да предаде дори най-близките си, тук говорим за Виктор, и дори хора, които смятат за семейство, той е склонен да ги убие, за да може да се качи на трона. Другото, което ми направи много добро впечатление, което сега вече можем да говорим, е именно персонажът на Виктор, който беше, често казано, любимият ми персонаж в целият сериал и не очаквах всъщност Оз да го убие накрая. Това беше нещо, което беше шок и всъщност показа, че наистина Озолд е истинско чудовище. Именно това чудовище, срещу което Батман да се изправи и именно това чудовище, срещу което да има подбудата Брус Уейн да се опита да свали. Тоест, тук показваме истински злодейски сериал. От убийствата до паленето на различни хора и всякакви други неща. През цялото време ни бива напълнено, че все пак Озолд Коп, Пингвинът, не е добър човек. И дори някои подбуди, макар и в неговата объркана глава, да се водят правилни и да имат добри последствия за околните в даденият район на Готъм, то отново те са само единствено, за да може той да подбуди излишно и фалшиво направената реалност, в която живее, а така и да се въздигне в готъмската иерархия на подземните босове. Целият сериал успява да ни разкаже различните истории от различните персонажи, различните подбуди, които те имат, но и начинът, по който Оз успява да мине около тях и всъщност да се възползва от всяка една малка част на, може би, пропуск от тяхна гледна точка. Сред някои от известни персонажи, които виждаме в този сериал, е и Салваторе, който сам бива прецакан от Пингвина и всъщност виждаме как и неговата империя рухва. Всъщност се оказва, че с говорене и дори не толкова много физически възможности, тъй като той самият е сакат, Оз успява да завземе всяка една гангстерска групировка в Готъм. Тук вече идва момента да говорим за голямата дупка в сценария, поне според мен, а именно липсата на Батман. Защото въпреки, че този сериал е за Пингвина, неговата липса или поне нотка за неговото присъствие в Готъм е това, което леко ме отдръпна настрани от гледна точка на това, че в първият филм ни беше казано пределно ясно, че сигналът и не само са нещата, които карат престъпниците да стоят на място и да не правят толкова много глупости, защото не знаят от коя сянка ще излезе всъщност кръстоносеца. А тук това го нямаше и имахме абсолютна гангстерска война по средата на Готъм, гърмежи на улици и така нататък, без никаква следа от Батман, който по това време би трябвало всъщност да е жив и здрав. Не би трябвало да има причина, която да му пречи да отиде и да помогне. Единственото нещо, което може да оправдае тази липса, е евентуално наводнението и последиците, в които Готъм се намира, т.е. факта, че целият град трябва да успее да се съвземе от това и може би той е тепърва заед със спасението на още други хора, за да може да занимава и с това, но все пак смятам, че щеше да е доста по-добре, ако Робърт Патинсън се беше появил дори за една сцена, а не само бат сигнала накрая. Разбира се, не мога да скривя душата, едно от най-добрите актьорски превъплъщения в целият сериал е това на персонажа на Франсис. Франсис Коп е изиграна от Дирди О'Конъл, страхотна актриса. Шапка свалям за това, което прави. Невероятно добре изигран персонаж и всичко вътре в този сериал работи до голяма степен благодарение на нея и връзката й с персонажа на Колин Феръл.
от самите подбуди на Пингвина от самото начало за това да убие братята си, всичко останало, до финала, в който тя самата го промушва с бутилката. Това показва деградация в отношението на майка и син и е изиграно страхотно. София също е добре направен персонаж и особено финала, в който разбрахме, че Кетвуман Селина Кайл е нейна полусестра, нещо за което спекулираше още от филма The Batman. Нещата изглеждат много добре за The Batman част 2, защото Batman част 2 ще бъде нещо изключително приятно за гледане и нямам търпение да видя вече Пингвина като шеф на мафията и подземния свят, който междувременно контролира и политици, а защо не след последният епизод, тизърът, който видяхме, да стане и кмет на Готъм в последствие. Това би било доста интересен твист за целия му персонаж, а и не е нещо, което да не се е случвало до сега, така че би било интересно. Така или иначе, що сте в спойлери частта, най-вероятно сте гледали сериала до края и знаете за какво говоря. Няма смисъл да го преразказваме, не мога да изкажа колко приятно изненадан бях от именно този сериал. Защото тази лента успява да покаже, че всъщност злодейски продукции може да има, може да се покажат, да бъдат разказани по страхотен начин и да бъдат интересни. А щипката италианска мафия и всички нодове до Батман персонажите от комиксите е това, което наистина е черешката на тортата. Защото този сериал може да работи спокойно, без дори да има нещо общо с Батман и в същото време е хубаво, че го има. Дори мога да сравня Пингвинът с първият Джокер филм, нещо, което не вярвах, че мога да кажа въобще, но последният епизод успя да ме убеди напълно. Ако не сте гледали Пингвина случайно, сте гледали спойлерчета, идете и го гледайте. И отново оценката ми за този невероятен сериал е 9 от 10. Почти няма за какво да се хвана. Ако ревюто ви е харесало, оставете по един лайк. Ако не, другия бутон знаете къде е. Коментирайте, споделяйте, ако не сте се абонирали с камбанката, то направете го, като така се присъединявате към нашата растяща гик общност. Ако искате да си говорите с други фенове на поп културата, елате в нашия Discord сервер. Линк има долу в описанието, където може да си говорите на всякакви теми, от филми, сериали, комикси до книги, музика, игри, какво ли още не. А ако искате да подкрепите създаването на съдържанието, което харесате, то тогава обмислете варианта да станете член на канала, като по този начин ни помагате неимоверно, а и имате достъп до ексклузивни материали само за членове на канала, а от суперфен нагоре и до по-ранен достъп до новите ни видеа. Ако това не е вашето нещо, но все пак искате да ни подкрепите, то тогава натиснете бутона благодаря с сумата, която сметнете за правилна. А ако искате да видите неща зад кадър, да следите последните новини от поп-културния свят или просто да ни следите в социалните мрежи, последите ни в Facebook, Instagram, TikTok, Twitch и Threads. Аз съм Георги, това е Project Geek и до скоро!